Delicious е веб-сайт за социални букмаркове. Безплатно всеки може да се регистрира и да съхранява, описва стакове и споделя на ограничен брой букмаркове. В страницата може да търсите и разглеждате сайтове, съхранени от останалите потребители. През следващите няколко минути ще ви демонстрирам как може да запазвате букмаркове и след това да ги филтрирате. Преди да започнете работа е необходимо да се регистрирате. Това може да направите от бутона Join Now, като след това следвайте инструкциите. Така изглежда Delicious, когато влезете в него за първи път. Бутонът How do I get started ви дава повече информация какво е Delicious и как да го използвате. Основните моменти за работа с вебсайта ще бъдат разгледани в настоящата демонстрация, но не всички. Това е едно от отправните места, където може да запознаете с всички функции на сайта. Имате възможност да качите букмарковете, които в момента са съхранени на веб браузъра. За целта кликнете на Import Bookmarks и следите инструкциите на екрана. Обязателно след регистрация инсталирайте плагин за вашия Internet Explorer или Mozilla Firefox. Той ще ви спести много време и е удобен за работа. Чрез него ще имате възможност да добавяте и да работите с всички ваши съхранени букмаркове директно от веб браузъра, без да има нужда да посещавате Delicious. В случай, че сте прескочили тази стъпка по време на регистрацията, това може да направите от бутона Tools, където има подробна инструкция. Съхраняването линк може да става по два начина. Първият е свързан с посещение на сайта Delicious. Копирайте адреса на страницата, която бихте искали да съхраните. След това влезте в началната страница на Delicious. Кликнете върху бутона в горния десен ъгъл Save a New Bookmark. На следващия екран въведете веб адреса. Отваря се меню с опции за съхранение. Имате възможност да редактирате заглавието на букмарка и да добавите кратък текст в описание, което е лимитирано до 1000 символа. В полето за тагове имате възможност да опишете линка с ключови думи. Въведете колкото желаете тага, но забравяйте да ги разделяте с интервали. В долната част на това меню Delicious ви препоръчва част от популярните тагове, които са използвали останалите потребители при съхранението на същия веб адрес. Натиснете тага и той ще се добави в полето за тагове. Използването на тагове ще ви помогне в последствие при навигацията сред съхранените букмаркове. Допълнително имате възможност бързо да споделите букмарка. Може да го пратите на потребител от вашата мрежа с приятели в Delicious. Тази функция ще разгледаме след малко. Също така съществува и възможност директно да го изпратите по имейл. Введете желания от вас имейл в полето Send. Ако преди това сте използвали тази функция, ще се визуализира списък с последно използваните имейли, откъдето да изберете. Имате и възможност да напишете кратко съобщение до човека. Последната функция, която бих искал да обърна внимание, е бутонът Mark as Private. Чрез него може да покажете дали букмарка да бъде видим от останалите потребители или само за вас. След като введете необходимата информация, кликнете Save. Вторият начин е свързан чрез бутоните от Delicious плагина. При инсталирането му се появяват следните нови елементи на вашия браузър. Бутон за началната страница на потребителя. При натискането отивате на началната страница с списъка с вече съхранените от вас букмаркове. Бутон за меню за навигация и търсене и съхранените линкове, който ще разгледаме по-подробно след малко. И бутон за съхраняване на сайт. Просто отидете на желание от вас сайт и натиснете бутона. Появява се същото меню с опции за съхранение на букмарка, което разгледахме преди малко. Така бързо и лесно може да добавяте сайтове към вашия профил в Delicious. За да видите съхранените букмаркове, натиснете върху бутона Bookmarks. За конкретната демонстрация съм сменил профила с такъв съдържащ повече информация. Отваря се страничната лента на вашия браузър. Надолу е търсачката, под нея е разположен списък с вашите тагове, а надолу е списък с букмарковете. Когато кликнете върху даден таг, списъкът с букмаркове ще бъде филтриран само с страниците, които са описани с този таг. Може да забележите, че всеки таг има падащо меню. В него имате възможност да зададете второ условие за филтриране чрез допълнителен таг. Например, както е в случая да бъдат визуализирани само сайта, които са описани едновременно с таговете Diploma и Education. По-мощна система за филтриране е търсачката. Например, ако введем Education в нея, тя филтрира не само букмарковете, които са описани с тага Education, но и тези, които имат в заглавието си или в описанието си този израз. В случая има 18 букмарка описани с тага Education, но е визуализирало 19 букмарка, защото е намерил търсен израз с заглавието или описанието им. Ако желаете да редактирате даден букмарк, кликнете върху него с десния бутон и изберете от менюто Properties. Появява се вече разгледания екран с опции по съхранение. Допълнително в долния ляв ъгъл имате възможност да изтриете букмарка. Може да разгледате съхранените си букмаркове в вебсайта на Delicious. Ако сте инсталирали плагина, натиснете върху бутона Delicious. В противен случай трябва да отидете на сайта на Delicious и да влезете в профила си.
Това е началната страница. В центъра са разположени съхранените от вас букмаркове, а вдясно са таговете. За да филтрирате съхранените букмаркове, кликнете върху някой таг. От това поле имате възможност да го въведете. Списъкът с букмаркове се филтрира само с тези, които са описани с желания от вас таг. Имате възможност да филтрирате, като добавите допълнителни тагове. За разлика от разгледания плагин, тук може да въведете повече от два тага, както е в случая Diploma, Education и Learning. Може да разгледате вашия публичен профил от всеки компютър с достъп до интернет. За целта е нужно да въведете следния веб адрес в браузъра: www.delicious.com/вашето потребителско име. Delicious предоставя възможност да добавите потребители към вашата мрежа с приятели. Тази функция е полезна от две гледни точки. Имате бърз достъп до съхранените им публични линкове и имате възможност да им изпращате съобщения с букмарковете, когато вие съхранявате. За да добавите потребител към вашата мрежа, кликнете на меню People. От дясното меню изберете Add a User to Network и въведете потребителя в прозорчето. В същия прозорец в центъра са обединени всички запазени букмаркове на потребителите във вашата мрежа. Всяка страница с букмаркове в Delicious поддържа функцията за абонамент чрез RSS емисия. Тоест, можете да получавате известия в RSS Reader при добавянето на нови букмаркове. Обикновено линкът за емисията се намира в долната част на страницата. Имате възможност да следите по този начин букмарковете на потребителите във вашата мрежа, на даден потребител в Delicious, на таг или комбинация от тагове на даден потребител или на таг описан от който и да е потребител в Delicious. Например, ако искате да следите букмарковете, описани от всички потребители с тага Excellence, влезте в началната страница на Delicious, въведете тага в полето Export Tag и копирайте линка на емисията във вашия RSS Reader.